Ама ти чакай да видиш като почнем да пеем. Значи какви бек вокали може да те бъдем краси отзаде? Аз най-голямо удоволствие с това ще отидем на Евровизия. Да, и значи момента с го правим най-добре. Аз, понеже ще импровизирам през цялото време, ще дам една специална награда. Той не знае сега човека, който ще го каже това нещо, но от финансова къща Карол за първа награда ще измисля нещо. Ще измисля нещо, което да е като подарък за първия, за победителя. Да. Господин Каролев, няма как да се извъкат. Господин Каролев, ами дигнете ръка да ви видим, да знаем къде да се насочваме. Там някъде горе бил. Така. Доколкото разбрах и представители на най-мощната, невероятна фирма в България, Роси са тук. Те винаги могат да направят нещо за магаретата, казва Валя Колев, и го поздравяваме, че е тук. Интересно е какво може да направите за магаретата. Интересно ми е. За магаретата абсолютно всичко могат да направят. Значи то пълно обслужване, то легло, то мивка за просто не знам. Аз не знам какво не мога да направи фирма Роси в България. Ти докато ги говорим тези работи, на кое магари сме, Иване? Каручка номер 15 на вниманието ни. Имаш магаришка памет, имаш. Как се Имам магаришка памет, да. Каручка номер 15, представителката е Дакота, упорите черна на цвят. Тя дойде за ралито директно от далечните прерии и още при първото си участие готова да постигне победа в надпреварата на всяка цена. Важно е да подчертаем, че каручката е на Бул Метал Гурково, водач на впряга е гурковецът Нейко Вълчев на 29 години с 5 участия в полисменти за каручката на Бул Метал. Те специално през допинг проби са минали всички магарета, искам да ви кажа. Така че са много добре обгрижвани, хранени са много добре. Там през цялото време са им правили масажи за днешния ден. И имаме специално, доколкото знам, и лекарски магаришки екип. Така, сега продължаваме напред. И това е каручка номер 16. Ако не сте чули за магарето Ахил. И това е номер 16. Най-силното и красиво магаре. Ахил е голям. Имал и голям. Ама това сега няма да го видим. Се включва в шествието, за да покаже своето величие, дами и господа. И нека да аплодираме неговите стопани, които се возят на величествена карета номер 16. Каруцата отново е на Бул Метал, водач на впряга е 54 годишният Юлиян Василев от Гурково, който е дебютант на това състезание. Няма как да пропуснем и магарето с каручка номер 17. Той се казва Бруно, талантлив, млад и пуен, има намерение да превземе сърцата на всички присъстващи. Водачите са Венерин Стоилов на 22 години, Петко Павлов също на 22 години, двамата от Гурково. Аз предполагам, че Бруно идва от Бруно Марс, най-вероятно са му фенове. Вероятно трябва да го пробваме как пее. И единственият начин, по който могат да подкарат тая каручка, е да започнат да му пеят. Отиваме на 18-тия номер. Магарето с гордост носи красивото българско име. Дами и господа, нека да посрещнем Бойко. Черно е на цвят това магаре. Бойко е на 12 години и е най-големият стратег. Значи всички с Бойко име са стратези. Винаги искат да побеждават. Водач му е Демирчо Васил Велев, 20 години от Паничерево. За първи път участва на биоралито. Късмет, Демире, дръж се за ушите на Бойко, ако се отзад подхванеш. Каручка номер 19. Магарето се казва Делян, с годините се е научил да балансира и винаги да излиза от заплетени ситуации. Води го господин Илиев на 30 години от Паничерево. Той също е дебютант. Тук трябваше да кажем по сценарий как е изрисувана каруцата, обаче ние няма как да видим. Вече, значи, каруцата е изрисувана с много любов, дами и господа. Вие може да ги видите. Номер 20, задала се, тук може и да го изпеем с Иван, задала се магарица, хубавица, сладка я наричат, първа красавица и запленя своята скромност в околния свят. Много поетично представяне за Златка, но я дърпа за еларите Петър Величков на 59 години от Гурково. Има цели 5 участия Петър и така аплодисменти за него. Аплодисменти за нашите фотографии. Легендата Педро Съзенян снима вече половината магарета от ляво и от ясно. И това е първият пленер на град Гурково, на който участват световно известни фотографи тук. Няма как да не